Той е изваден от игра. Второто по време вече започна. За Давид Така, това е четвърти ски ЦСК за ЦСКА 1948, началото на пролетния полусезон. Ботев Враца има горе-долу сходна статистика след зимната пауза. Все отбори от горната половина на таблицата с изключението е тази срещу Ботев срещу Септември, разбира се. На практика играеш като крило. Доста по-тихото на отбора домакин. Бяха на път сами да си го направят по-трудно. След едно леко разсеяно отиграване на Йоан Манян. Такова направи сега и появили се от резервната скамейка Давид Така. Но Манян с топката. Поменахме вече за липсата на Кристиан Малинов, който е контузен. Няма го и Мартин Стойчев. Синиса Нянк. Пък вече се появи в игра, но започва от резервата скамейка. Сега опасно положение, удар в гредата. Е, тук и късно. Драган Гривич за Флориан Крепс. Центрирането на Давид Така към Мамаду Диало, удар с глава. И топка. И отново Давид Така, който пък е изключително активен, след като се появи на терена. Малко повече от 10. Атаките на домакините стават все по-опасни. Въпросът е до кога отбрана. И другият човек от състава на ЦСКА 1948, който имаше жълт картон, също е заменен. Но още един удар и още едно спасяване. Сенянк размина се с топката. 14 удара вече по посока вратата на Ботев Враца. Само 3 към тази на ЦСКА 1948. Пази около тялото. Браво, майсторе. Топка. Топка. Давай. Наша. Решава да комбинира в дясно с Давид Така. Доста лошо подаване на Брайан Собреро. Въпреки това Кот д'Ивуарец е достигнал до топката и сега я центрира. Лазар Боянов. Бе, да ясно, че тук първи матч за Андре Хофман от 22 февруари насам. Тогава игра и загубата. Ботев Враца отново атакува. Иван Горанов. Справи се Иван Горанов, само че не е успел да... Крепс на два пъти спечели въздушни единоборства. Антоан Стоянов сигурен, Димитър Шейтанов с една ръка успя да боксира. Но топката отново попадна в краката на Антоан Стоянов. Двама срещу него. Би спечели максимум от ситуацията.